Уважаеми господин Председател, уважаеми господин Министър, уважаеми колеги, уважаеми професор Салчев! Ние ще гласуваме „въздържал се“, но ние ще гласуваме „въздържал се“ не имайки предвид Вашите лични качества на здравен мениджър, на управленец и Вашето професионално развитие. Ние ще гласуваме „въздържал се“, защото трябваше предварително да променим статута на институцията управител на Националната здравноосигурителна каса. Защото в едно предишно преди време един от управителите тогавашни на Националната здравноосигурителна каса така и не разбра кой е неговия принципал и се луташе между Народното събрание и министъра на здравеопазването. Ние считаме, че неосновано институцията управител на Националната здравноосигурителна каса е подценена. Той трябва да има съществени възможността да взема съществени управленски решения и да отговаря естествено за тях и да може да ги реализира. Затова предварително трябваше според нас да променим статута. Професор Салчев, аз няма да ви задам въпроса, но ви побеждавам успех, защото вие трябва в ход да взимате важни решения, които са във връзка с създалата се ситуация в страната. Така или иначе, институцията Национална здравноосигурителна каса е една от основните институции, а мога да кажа и основната, тъй като извършва финансиране, която определя развитието, статута и състоянието на българската национална здравна система. Вие трябва да намерите средства, аз мисля, че резерва няма да стигне, за да може Националната здравноосигурителна каса да заплаща лечението на пациентите с COVID-19. Дали ще има клинична пътека, специална или не, вие трябва да решите и да осигурите нейното финансиране, е много важно. Алгоритъма на тази пътека и още много различни неща. Затова искам да ви пожелая успех в тази ситуация, защото тя трябва да бъде национално отговорна. Благодаря.